Вече сме в България. Коленичете и целунете земята, за чиято свобода сме дошли да умрем. Това не е за клетва, молебен и обела. Свещеник няма да ни закълне. Делото ни е свято и ние сме негови апостоли и мъченици. Амин! Ще умрем за тази земя! Това място започва стака и душно път към Балкана. Тук преди 9 години е стъпил кракът на славния войвода Панайот Хитов и байрактарът ни, великият апостол Васил Левски, мъченикът на свободата ни, който ние никога няма да забравим. Никога! Никога! Сега Ботев е слязал с голямата си чета на българска земя и е тръгнал към западна Стара планина. Да вървим и ние към източна Стара планина. Да вдигнем на възстание българските села в Разградско и Ескиджумайско. Да вървим, да помогнем на Ботев и на отечеството си. Да вървим! Вдигнете високо знаме. Обърнете се на изток и изречете клетвата. Заклевам се, че ще се бият до последна капка кръв за свободата на милото си отечество. България! Заклевам се, че ще се бия до последна капка кръв за свободата на милото си отечество. България! Заклех се! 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 Сега вече ние и нашия живот сме на отечеството. Ние сме негови войни и трябва да браним името и честта му. Помнете, никакви своеволия и никакви посегателства над мирни граждани, от каквато вяра и народност да са те. Дошли сме народ да освобождаваме, а не да убиваме и грабим мирни хора. Дошли сме! Народ да освобождаваме! Той е бял прагъл от рола. Всеки трябва да го зашие в гехте и стъкаче, с завързани ръце, да го захапе и лапне. Ако попадне в плен в ръка и не може да изтрая мъртвите му, да не се опозори с канаджество, след престъпничество, да го глътне! Да го глътне! И го ранят смъртно и не може да му се помогне, да не го мъчат турците. Да го глътне! Да го глътне! Или реши да се отдели от машината и да тръгне на своя глава и извърши престъпление спрямо другарите си, за да не го съдят и убиват те. Да го глътне! Да го глътне! Гъбнали сме за свободата на народа си. Глава залагаме. Трябва да бъдем дисциплинирани. Ние сме първите войни на новата българска държава. Пръв пример трябва да бъдем за всички, които ще тръгнат след нас. От зеленото знаме, със златния лъв и свещените думи. Свобода или смърт? Свобода или смърт? Кой ушиба ряка? Кой му тури знака? Смърт или свобода? Щете ме колете, щете ме бесете. Аз уших байряка. Аз му турих знака. Смърт или свобода.